Здравейте! Казвам се Иво Иванов и днес ще ви представя обновената версия на пето поколение Kia Sportage. Това е може би най-значимият и най-популярен модел на марката Kia в Европа. Представител е на основно предпочитания от потребителите така наречен C-SUV сегмент. Ще разгледаме новостите в дизайна на модела, вариантите на двигатели, задвижване, видовете оборудване, предвидени за България. С новия си фейслифт, Sportage следва новата дизайнерска философия на марката Kia. В предната част промените са по-големи. Акцентът е в новите вертикално ориентирани фарове и техните дневни светлини. Те са съвсем различни от досегашната версия и подчертават новата дизайнерска линия на производителя. Естествено, има разлики в детайлите на бронята и радиаторната решетка. Дизайнът на джантите също така е променен. Стилистиката е подобна за всички останали нови модели. Бих казал, че това в момента е един доста отличителен белег за автомобилите на производителя. Отзад има промяна светлините и бронята, но не в такава голяма степен. Общо взето, всеки би разпознал, че става въпрос за Sportage. Вътре при Sportage има промени основно в таблото и волана. Дисплеят продължава да е с два 12,3 инчови екрана, но с нов, по-интуитивен интерфейс. Има промени и в амбиентното осветление. Някои лъскави елементи са подменени с нови, така че да не остават отпечатъци. Материалите, от които всичко е направено, продължават да са с високо качество. Тапицерията на седалките е различна при различните нива на оборудване. За България се предлагат три. При стандартното ниво комфорт ще откриете изцяло текстилени седалки с ръчна настройка. При средното ниво тапицерията е комбинирана кожа и текстил с електрическа настройка. А при най-високото оборудване GT Line разполагате с изцяло кожени седалки с нови бели елементи. Тук има и допълнителни екстри, като памет за шофьорската седалка в две позиции и вентилация за пълен комфорт. Вътрешното пространство традиционно е доста голямо. Най-вече това се забелязва на задните седалки. Обемът на багажника е 587 литра и мисля, че покрива повечето изисквания за семейна кола. Kia Sportage Facelift разполага с последно поколение асистенти, като повечето от тях са стандартни за модела. Част от тях са система за аварийно спиране на колата при различни обстоятелства, система за следене на лентите за движение, система за разпознаване на пътните знаци, адаптивен автопилот, система за следене на мъртвата зона, head-up дисплей и други. Мултимедията е с новия интерфейс, управлява се лесно и тъй като е свързана с интернет, предлага много удобства и функционалности. Системата Kia Connect, например, дава възможност да останете във връзка с вашия автомобил, независимо къде се намирате. Това е възможно чрез приложението Kia App. Може да управлявате и да следите различни функции на колата в зависимост от модела или да видите местоположението, например. Относно задвижването, Sportage предлага следните варианти. Изцяло бензинов двигател, дизелов двигател и хибрид. Бензиновият двигател е 4-цилиндров, 1,6 турбо с 150 конски сили за предно задвижване и 180 конски сили за 4x4. Тук може да избирате ръчна или автоматична скоростна кутия за предно задвижване, а за 4x4 имате версия само автоматик. Дизеловият двигател е 4-цилиндров, 1,6 пак е турбо с мек хибрид и 136 конски сили. Предлага се с предно задвижване с ръчна или автоматична скоростна кутия. При хибрида опциите са стандартен или плъгин хибрид. Двигателят с вътрешно гориво е бензинов с 180 конски сили и електрически.
Системната мощност при стандартния хибрид е 239 конски сили, а при плъг-ин хибридът е 288. За тях може да се избира както предно задвижване, така и 4x4. Електрическият пробег при втория вариант е до 70 км. С новия фейслифт на Sportage, Kia продължава развитието на модела с най-съвременните разбирания за дизайн на идентичността на марката, задвижване и съвременни технологии, свързани с сигурността и удобството. Постигнат е много добър баланс между всичко това и предлаганата цена. Заповядайте в нашите шоуруми, за да се убедите на живо. Така ще имате възможност да получите подробна информация и, разбира се, да направите тест-драйв. Очакваме ви!